При мен е вече, как да го кажа, тин сензацията, обаче тя вече не е много тин. Сега ще поговорим по-сериозно. Въпреки, че като я гледам е толкова консервирана, имам чувство, че я познавам от дете и все още си е такава. Между другото, то е така, ние се познаваме. При мен е Ева. Супер много години, да. Благодаря. Здравейте всички. Да, от много време наистина. И ти си абсолютно същата. Как не мърдаш, не знам. Благодаря. Направо консервирам своите тайни. Как се казва. Да. Значи, първо, чакай сега. Първо да кажем, какви са тайните. Айде да изгледайте целият подкаст и може би някъде ще ги спомена. Добре. Това добре, така да е загадка. Okay. Добре, значи започваме. Викам се сега, Айви ме е поканила, какво да изнеса? Да изнеса ли моя музикален албум или другия ми музикален албум? И то тя е... Деца, вика, ние сме тръгнали заедно, ти знаеш абсолютно всичките ми песни, аз с нищо не мога да те изненадам там. Така е. И си викам, чакай малко, ще те провокирам с един друг подарък, заповядай. Оле! Шоколадче ли ми взе? Да, нещо сладичко. Но то така. Много така е това само шоколадче. Само женички пишеше и викам. Но то много, как да ти кажа? Еми, доставя удоволствие. Много мой стил. Да. По-младички, с плочки. Ох, това е много. Как разбра, че ги харесвам? Защото си приличаме. Виж, какъв е най-новият тренд сред младите да, в момента? Да, тини, всъщност ти каза, нали, много ми интересно. Да уточним, аз вече може да не съм толкова тин, но всъщност тин идол е да си идол на тинейджерите, така че аз продължавам да съм тин идол, наистина колкото и да е странно, години наред. Да, така. Защото, каквото и да правя, се закачвам тинейджерите. Все нещо правя, че да им предизвикам интерес. Като видях какво влияние имам върху тях, че моята енергия се доближава най-много до тяхната, че вече нали, в последните години се концентрирам върху децата и сега стигаме до моя проект, в който участвам, Русалки, с който в момента просто гърмим навсякъде социалните мрежи. Да, аз съм мрежи. Много впечатлена от така... бума! Многото хора, които бяха на премиерата, наистина беше, да, беше, беше пълно, абсолютно фул мак залата. Даже имаше правостоящи, което означава, че хората имат интерес към такъв продукт. На какво се дължи това според тебе? На това, че няма филми за тинейджери? Ме то няма. Да. Пък и също много нали, ценно. Аз знам, че сега всички актьори много се вбесяват и се ядосват на това нещо, но няма защо. Нали, все едно незаслужено. Тия инфлуенсерите направиха нали, филм, пък ние тук учим, надфис, завършваме академии, не знам си още какво, трудим се години наред и нищо. А то реално не е така. Смисъл, ние също сме се трудили, просто по други места. И нали, аз също съм завършила музикалното училище, музикалната академия и си вървя по този път и за мен това е най-нормалното нещо, което ми се случва. Но тези, всъщност всички участници, всички актьори в филма, това е интересното, че те не са професионални актьори, а са инфлуенсери. Едни от TikTok, едни от YouTube, други от Instagram са, нали, е изгрела тяхната звезда. И това е, което предизвика толкова голям интерес, защото те са любимци на стотици хиляди деца. И всъщност това, че ние сме инфлуенсъри, направо ги смаза хората. А добре, да искаш да кажеш, че имало някакъв хейт от актьорите. Имаше огромен хейт от актьорите и най-вече нали, от тези, които учат и са завършили надпис, които нали, реално не са реализирали някакви проекти до момента, което нали, аз даже си позволих да дам един коментар, че ние никога не сме се изказвали негативно за тях или пък за някои други професионални актьори. И аз всъщност, нали, като съм завършила и в музикалното училище, и музикалната академия, даже са ми преподавали и техни нали, преподаватели от надфис са преподавали при нас. И знам за какво става въпрос, нали? Аз имам и много преди това сериали и други филми участия. Ама ти не си просто инфлуенсър, имам, да, ти си артист, имам доста голям човек. Опит, затова се слагам малко настрани, но наистина другите са само инфлуенсъри, което просто не е лоша черта. Аз това се опитах да обясня на надвиждите, нали, за да не ни се сърдят, защото няма защо. Тези инфлуенсърски деца, буквално те са имат по половин милион, че и повече последователи заради това, което правят. Те пускат камерата или говорят, или правят смешки, или някакви забавни видеа, или нещо пеят, нещо танцуват. Показват по някакъв начин техния талант. Може би актьорите не искат така да влезнат в модерното изкуство вече. Да. Всъщност тя модата се изменя всяка една година. Това е така. Съвсем различно е вече всичко, ето както казваш ти. В TikTok вече хората стават много по-бързо известни. Много по-бързо, отколкото не преди време актьорите те полагат много повече усилия, са полагали преди, отколкото сега се полагат усилия, което е вярно и може би това ги кара малко да ревнуват.
Да, аз знам, че идва от някаква ревност, нали, малко завист, че всъщност, нали, за тях не се правят филми или че не са поканени, или че малко е сцената, малък е хонорара в театъра. Аз знам много добре, аз съм играла в театъра и знам, че и киното не е смисъл, да, участваш във филм, взимаш един хонорар и повече може да не те поканят никога никъде. Нали, по принцип е рискова професия. Днес има, утре няма и не всеки може да бъде назначен да бъде в някой градски театър някъде. Изобщо сложно е. Сложно е, а това са талантливи хора, които са отдали живота си на това. Аз искам да им кажа просто да гледат по-позитивно на нещата и че за тях със сигурност ще дойде нещо. Със сигурност. Какво да гледат позитивно? По-отворени. Те си казват, те тук ни взеха хляба. Казват го. Пък нищо не са направили. И аз мога да им кажа, ако ви стиска, направете си вие TikTok или нещо такова. Ако е за тях, разбираш ли? Защото всички тези инфлуенсери, те не са чувствали, че трябва да отидат да учат в надфис или в някоя актьорска школа да завършат или че искат да стават актьори изобщо. Изобщо не им е минавало през ума. На някои да, на други не. Обаче правят това, което им харесва и понеже им идва отвътре, им се получава наистина. Просто им се получава. Ние не можем да кажем, не можем да ги хейтим, защото хората наистина ги харесват. Ами няма да, как. Да, най-вече смисъл... може би децата ги харесват, защото аз, за да бъда децата, честна, но... честна с тебе, да. Аз тези момичета за първи път ги виждах. Да, това е така. Нали, сега е не мога така. Да си... Не мога да си скрива, въпреки, че имам TikTok. Имам TikTok. Не е много добре развит, но имам TikTok. Това е една определена аудитория, да. Която аз бих определила между 4 и 14. Но аз се радвам, че има за всеки тип хора филми. Да. В крайна сметка, майка ми, да кажем, няма да гледа този филм, но пък сина ми беше първа писта там. Ние сме така, че, момиченца, да. Които обуваме да. Опашки на русалки. Смисъл, да. Нали, със сигурност не се очаква нещо така, че... много сериозно, като... нали, нещо супер сериозно, като съдържание да представим, ние предлагаме нещо тинейджърско, нещо приказно. Да. Развлекателно. Маги, да. Точно приказка. Приказка, да. Нещо, за което аз лично съм си мечтала и съм супер щастлива. Ти виждаш, че с ентусиазъм говоря. С много голям даже. Да, много, много се кефя. И всъщност искам, нали, тук пред всички камери, не знам даже на къде да гледам, ето така към основната, да похваля проекта, че всъщност това е най-гледаната премиера в България за премиерните си дни, които са, нали, той е премиерен уикенд, знаеш, събота и неделя. Е направил над 40 000 души са гледали филма. Да, аз го видях, което... това някъде ми излезе в Инстаграм. Да, в сравнение с останалите и, нали, американски продукции, изобщо всякакви други, дори и български филми, не се е случило за последните 15 години. Аз мисля, че даже и по-назад. А това за колко дни са тези 40 000? За два дни и за уикенда. Да, за премиерния уикенд. И за цяло България, разбира се. Това е доста сериозна цифра. Огромна цифра е и, нали, сега вече... Дигаме. А това само за София или... Не, за цяла България. За цяла това може България. Да се провери вече в бокс офис. Нали, това е официална информация, както с всеки един филм може да се провери колко е гледан, колко са пълни залите. Знаеш, това във всеки един момент може да значи просто има нужда от филми за деца. Да. Да, така че по-скоро амбицирайте си хора. И то не може само филми за възрастни. Трябва да има филми да, за деца. Да, абсолютно. Въпреки, че сега ще ти кажа какво ни упрекват. Една от най... известните, нали, хейт новини, нали, че ние провокираме връзката между ученик и учител. И сега аз да поясня тук. Имаме и гости, на които има интересно сигурно това. 100%. Тази тема да звучи сигурно много секси в фантазиите на много хора. И даже аз попаднах на едно видео на една майка, която не го изгледах, само там първите думи видях, защото пътувах. Беше... Как може такова нещо? Моята дъщеря искаше да го гледа, но аз никога няма да позволя тя да гледа как ученичка с учител има връзка. А ти откъде знаеш това? Ти значи вече си го гледала. Според мен тази майка вече беше изгледала филма, защото така някакви много точни неща каза в началото. И да кажа сега, ние сме 12-ти клас ученици. А той е студент по пеене, първа година. Тоест нашата разлика е една година. Разликата на ученичката и на учителя е една година. Да, да. Това е. И това се обяснява и в сериала, и в филма. Така че реално ние не промотираме нищо страшно. И той, нали, учителят, нали, напуска, има връзка с нея. Бе, много е сладко. Да, гледайте го. Не, в филма ми... няма абсолютно нищо прекалено. Няма нещо, което да кажеш, че не става за малки деца. Няма. В смисъл всичко е добре, издържано. Че не сте го направили учителката да има връзка с... Защото по принцип сега е по-модерно. Ти като обичаш много деца, представяш ли си се с деца? Да, абсолютно си се представям. Към единия гост там. Ма с него ли? С него. Ако ни е писано, разбира се, това е божа работа. Не, той е младичък издържа. Тъмън!
да се разбират по-добре с детето. Да, по принцип съм за едно, две, три, колкото, нали, повече от три вероятно е много сложно, но чувствам се готова, но когато стане. Да. Също мога да кажа и че ми е рано, въпреки че много, много жени биха казали, ехо, напротив, отдавна трябваше да имаш. Други пък ще ме защитят, защото знаеш, че в момента е много модерно да си по-късно майка, жените да сме по-самостоятелни, по-независими, първо да гледаме за кариерата си, да изкараме някакви пари. Тя твоята кариера почна много, много отдавна, отдавна, така да. Че мисля, че можеш да си го позволиш. Вече мога да. Реално наистина мога. Факт е, че по времето на нашите майки и баби, сама майка да гледа дете е нямало как да се случи това. Смисъл да си сама майка, първо е огромен срам и позор, второ не можеш, няма как и да работиш и да гледаш дете. Смисъл съвсем различни са били времената и задължително е трябвало мъж да седи до жената. Сега не е така. И доста жени са самостоятелни, доста жени самички си гледат децата, което не е хубава новина, просто пак е някаква сила, която е дадена на жените, така че имаме време. Аз имам две приятелки, които миналата година за първи път на 37 и двете, между другото, едновременно родиха. Така че... Ами да, това не е... Не е нищо. Не е късно, не е и много рано. Да. Добре. Така, по средата. Аз съм за. Смисъл да има... Добре, аз да разбирам сега, че си намерила любов. Да, имам. Защото помня, че имаше една много дълга любов. Там тя прекъсна отдавна. 7 години. Тя прекъсна тази любов. Тя прекъсна и сега от една година съм в моята нова любов. Втора за живота ми. Сериозно, аз обичам сериозни връзки. А ти официално представила ли си го него? Да. А, добре. Да, как се казва? Представен е Георги Иванов, Black Gogo. Той също е инфлуенсър. Има... И той има половина. Извинявай много, аз... Сигурно... Обичам те, Гого. Да. ще погледна после. Значи, да ме последват в ТикТока. Абсолютно. Между че имам 2000 последователи. О, сега ще направим един много някакъв избухващ ТикТок тренд. Дайте малко да натрупам последователи, че са много зле там. Ще направим един тренд и поне 1000 ще си отгоре, ще видиш. Ехе. Пак го гарантирам. Сериозно ли говориш? Да, ще видиш. Ще направим 100 000 гледания поне. Кажи честно. Да. Ние ги знам. Стана звезда в ТикТок. Много як. Много. Добре. TikTok значи, е т.е. ти си намерила ерген, да разбирам. Ти беше в ергена преди няколко години. Най-накрая намери ергена. Да. Добре. Добре, че беше ерген, че беше любов от пръв поглед и нямаше да го понесе. Е, как? Това като кажа някой тая любов от пръв поглед, аз това някакси... Оф, много ми е странно това с тая любов. Ами при мен е така. Защо ти е странно? Добре, виждаш, къде го срещна? Как така го срещна и любов от пръв поглед? Еми много е сладко, аз сега ще ти разкажа. То е малко дълго, защото през 2020 година още се запознахме. Не, давай кратката версия. Ма не, аз просто тогава го видях и се влюбих. А, ти тогава го видях за първи път? Да, и се влюбих от пръв поглед. И му казах, аз обаче имах приятел ми тогава, също да, спях. Да. В сериозна връзка, обаче тофа го харесах, че нали, бързо му мисля нещо. И викам, искаш ли, тогава беше модерно в ТикТок, да сме фейк ТикТок двойка. Той ми каза, да, супер, нали, то е много модерно. Ау, ти каква си хитра! Ами така, нали, да нещо поне да се виждаме. Аз си правя ТикТок вече. Обаче той вика, да, ама да. Изчезна на някъде. И го няма, не ми пише, не ме търси и гледам, после си фанал приятелка. И как ти иде, нали, минаха. Не е фейк. Да, гордо. Те си знаят. И как ти иде, минаха няколко години, аз, нали, влязох в ергена, след това излязох, разделих се с моя приятел, имаше си доста сериозна причина, нали, но е лична. И, нали, аз съм си сингъл, той също там сингъл вече. И ни канят на един фестивал тинейджърски, Teen Boom Fest, в София, го правят за първи път. И той е с, канят примерно 20 инфлуенсъра с много шатри. По случайност, те са ни наредили в една шатра двамата. И аз обаче вече, нали, отдавна не сме комуникирали. Да, защото той си има вече приятелка, да. Уж. Но много се радвам и се виждаме, нали, в тази шатра. Почваме да си говорим, моя първи въпрос, ти какво правиш, как си в любовта? И той ми, аз вече съм свободен. И аз, така ли? Искаш ли да излезеш с мен на сцената? Аз веднага го почвам. Мали, много съм смела, не знам как. Е, нищо да е то, какво? И той излезе с мен на сцената, изпяхме две песни заедно, той така, нали, криволяво знаеше ги моите песни, колкото се забавляваме в публиката. И после вика, дай да се снимаме. Направихме си една снимка, тая снимка направи 10 000 лайка в Инстаграм. Което за днешно време, знаеш колко малко върват лайковете, наистина Инстаграм вече е позагинал. И 10 000 лайка в днешно време е много, аз викам, пак има интерес към любовта. Да.
И то към нас. И му казвам, искаш ли пак да направим това, което ти бях предложила преди 4 години? И той, добре, айде този път наистина. И излязахме няколко пъти, снимахме вече наистина, ама фейк видеа, само фейк си говорим, нали? Обаче аз си го харесвам наистина. Пускаме видео в неговия профил, 1 милион гледания. Пускам в моя профил 1 милион гледания. Ела, бе, ела тук, ела, снимам малко. Ела тук, ела, за нас снимче са деса. Глед, еднача. Саша, моля те, снимай ни. Моля. Значи, чакай, 1 милион. Това тук направо. Саша, ела. Ела, ето с телефона. Саша, и с телефона искам. Той е известен, между другото. Защо се прави? Саша е много известен. Факт. Оле, давай, Саше, ще монтираме хубаво. А голям? И голям. Голям, мажора и него. Айде. Да, уж на шега тръгнаха нещата с него, обаче много бързо си се влюбихме и той, слава Богу. Защото, нали, аз ти казвам, че от моя страна за втори път го виждам и пак така, от пръв поглед, нали, много, много просто някаква силна, хубава енергия. Той има много чиста енергия, много е добър. Пу-пу-пу. Така, много бързо колко ме... Колко по-голяма си? Изненада. Айде, нека хората да предположат всъщност в коментарите. 5 години, 4. Хората да предположат, не ти. Топ. Нека да предизвикаме бурен интерес. Тихо. Леле, аз си мислих, че аз си хващам млади гаджета. Не. И всъщност той заради мен там намери една работа. Намери още една работа. Много неща, много неща постигна. Той се жертва. Прекалено много да го хваля, но да, много е добър. Ти ме ми интересно обаче той как се справя с своите ухажори. Аз не знам. Бурен е. Ревнува си ме доста, но факт, че има много ухажори около мен, но пък той знае, че аз съм много начи. Така, интересното при мен е, че моят характер е много по-свалячески от на всички мъже, които познавам. Тоест аз мога да отида и да те свалят тебе, мъжа ти и децата ти и те да имат някакъв интерес към мене, нали, да проявят. Реално, нали, много съм опитна в разговорите с хората, в това да комуникирам, да общувам. Много съм такава уху насякъде. И обаче, стигне ли се, опрели ножа до кокала, бягам. В смисъл, аз съм такава. Обичам да комуникирам, да общувам, деца вика, да се свалям с живота, но всъщност в личен план ти знаеш, аз съм имала само една връзка и то много дълга и много, нали, сериозна. И сега това ми е втория така. Е, ти сега ще кажеш, спала с двама. Ти как го казваш? Ти се изкара много скромно. Абе, ми не е тайна, между другото. Подлагали са ме в ергера на такива на тестове. Като спал си двама. Тогава беше един. Наистина ли? Да. Mm-hmm. Айде при тебе в твоето шоу може. Добре. Да. Това е уникално да си спала само с двама. Да, уникално беше и само с един, ама вече натрупах опит. Между другото, около мен, моите приятелки всичките са или такива, или имам някакво кодажа, които не са спали до сега с никой. А, и, да. Не, съвсем сериозно, знам, че не ми вярваш, просто такава е нашата компания. Не искам да кажа, че сме смотани или нещо такова. А не са актриса от филма или... Не, макар че главната актриса и, нали, основателката на филма и на сериала Лилия Начкова, за която искам да кажа, че много обичам и благодаря, че ме покани. Благодарение на нея аз съм там. Тя е също само с един партньор през целия си живот. Те даже са женени вече. Иван Павлов, който също е във филма. Съвсем сериозно, да. Къде ги тия жени? Две момичета ще имам на моята възраст, които все още не са имали такъв опит и чакат своя принц. Нищо, това са много хубави работи. Да. Това е хубаво, че имаме хора с такава ценностна система все още, защото имам, знаеш за какво става на въпрос. Да. Мисля, че си наясно. Ти поне шоу просто... бизнеса вижда за да. Много неща. Да, той ми има доверие, макар че много си ме ревнува. Добре, аз разбрах, че ти си една абсолютна флиртаджийка. Флиртаджийка, много хубава. Обичам я, да. Много обичам, да. В смисъл... Не, аз го, също я обожавам. Просто обичам комуникацията, знаеш. Да. И аз съм и даже, нали, жените обичаме да получаваме внимание, аз обичам и да давам, това е. Ама това идва от близнашкото, не знам дали всички близнаци са така, но... Абе, обичам. Готино. Ами май, да. Като не, аз не прекалявам, просто... Но то флирта не е нещо прекалено, знаеш. Не. То даже те зарежда. Да, зарежда. Сладко е. С този шоколад. Добре, да, такива сладки, че ти си емблематична с твоите розови дрешки и цял живот. Това е моят свят. Да. Такива по-възрастни мъже заглеждат ли те? Еми, трябва да ти кажа, че... Пак само да допълня тенденция в момента, много възрастни мъже са такива млади момичета.
такъв да. Тип като теб. Има, има. Въпреки, че те са малко по... Дори те са малко по-женствени. Така не искам да кажа, че ми липсва женственост, напротив, но въпреки всичко смятам, че... Сега ще дам за пример моята приятелка психолог Александра Гърдева, с която сме излизали много пъти по дискотеки, по клубове, къде ли не. Нея заглеждат всякакви мъже много и всеки път, като я видят, просто където и да влезем, всички мъжки погледи са в нея. Никога в мен. Честно си ви го казвам. Имам чувство, че даже по-големите ме имат мен като за детенце точно. Тоест, аз съм дъщерята, тя е техния сексуален обект. Наистина? Да, съвсем сериозно. Забелязвала съм, разбира се, нали, от време на време, но по-скоро не. По-скоро по-големите мъже харесват или млади, които излъчват друг тип енергия, или така по-големички вече, като... Не са те нападали възрастни мъже, значи? Не. Слава Богу, смисъл. Добре, твоята професия, инфлуенсър, много я бъркат с... Как да я кажа? Те първо не я познават, така да. Ли да... Да кажем, че много леки жени напоследък се броят за инфлуенсъри. Това ще го кажем, разбира да. Се. Така е, може да кажеш нещо по този въпрос, защото те много бъркат нещата, хората вече. Еми реално, като защото... видя едно момиче с много да. Последователи, винаги казват инфлуенсър, инфлуенсър. Mm-hmm. Това не е така. Сега с последните 4 години съм изкарвала повече пари като инфлуенсър, т.е. да продавам продукти на хората, отколкото като певица. Нали, даже някои хора, сега от мъничките, от децата, айде от децата ще кажа, някои деца не знаят даже, че съм певица и научават в последствие. Ама ти имаш тук песен, там песен, нали? Сега, нали, вече напоследък две песни, нали, много ми гръмнаха в TikTok, но се е случвало преди това да не знаят. Mm-hmm. Нямат представа, докато аз имам вече 30 песни, 2 албума издадени, музикални клипове, участвал съм къде ли не, нали? Ти знаеш. И, нали, така по-големичките се са чували по някой мой да. Хит през годините. Отивам там, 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 има няма. Да, е не, да, тази я знам. Тази просто дори по чалка дискотеките гърмеше. И си ми остава така, може би най-слушаната и гледаната песен в интернет. И така, виж аз как се разпростирам много говоря, ама нищо де. И като инфлуенсър съм изкарала наистина много повече пари. И има огромна разлика, защото това, че има момичета с много последователи, защото са си снимали примерно дупето, е супер. Но те не правят никакви реклами. И това е огромна разлика. Сега съм виждала, нали, такива инфлуенсърки, които са голи, полуголи, нали, които ходят по почивки, по какви ли не прекрасни други места, които как могат да си ги позволят, или баща им, или мъжа им е този, който плаща, или те какво трябва да работят, за да си позволяват такива почивки. Аз работя доста, изкарвам, нали, мога да кажа, много добре, нали, да. Не се хваля, но не се и оплаквам. И все пак не мога да си позволявам чак такива почивки толкова често, колкото те. Така че те не са инфлуенсъри, но имат определено влияние, инфлуенс. Така че пак може да се каже влияние върху мъже с пари. Това е. Това е разликата. Да, те имат влияние не върху хора, които тръзват продукти, нали? Върху да. Мъже с пари. Но как те не са инфлуенсъри. Те са любовни инфлуенсъри, нека така да го кажем. Жрици на любовта. Ама няма лошо, нали? Да, след не, няма като... лошо, аз нищо не казвам. Да, след като те си живеят живота на техните мечти, публикуват толкова красиви снимки, изкарват се толкова уникално по тези дестинации, какво? И все са сами. Да, много интересно, между другото. Няма никой с тях. Към родителите да се обърна, тези майки и бащи, тези момичета с какви мъже ходят, колко по-големи, едва ли с студент. Вече не си ли получавала някакви такива неприлични предложения в този Инстаграм, в ТикТока? Не, получавала съм дикпик. Много такива съм получавала. И така, дилейтвам, там блокирам, нали, ако някакви са много досадни. Предложения съм получавала на английски от някакви неясни профили, дето не е много ясно дали са истински предложения. Фейк, да, да. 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 Никога не съм получавала предложения на български, така да кажеш, от някои. Но съм чувала, че момичета са... Да, аз съм получавала, ето казвам, тя да. Не съм такъв инфлуенсър, нали? Да, но да, да. Съм получавала такива да, предложения на български. Това е ясно, не е, че да. Няма такива. Това има, е, може би, защото дето казваш, че те момичета... За излъчването казвам ти. Да. Просто моята енергия е друга, те не... Не се кефат по този начин. А ти пък си една палавница. Да, бе, аз за тях говоря. Ужас. Да. Ама истинските педофили, които много малки деца. Ама те имат педофили, има много педофили. Ужас. Не, значи това не е смешно.
Ако получа такова предложение, директно отивам в... Има много добри адвокати, така че да внимават. Да. Добре, дете. Сексът важен ли за теб във връзката? Еми сега, като ти кажа, ти пак ще кажеш, че съм тук луда. Няма. Значи, по принцип, не съм много сексуална. И никога не съм била. Може би, докато не го срещнах него. Откакто съм с него, не ще се промени. Може би то си е до партньор наистина, но никога не съм била. Не знам защо, просто съм... Е, ти си била с един мъж преди него, то какво така да видиш то секс? Така е, но пак с този мъж можеш то... поне да... Е, то ако не става... Сигурно, не знам. Не да. Мога да сравня дори, не мога да ти кажа, но мога да... Нали, ти кажа, че с новият ми партньор просто наистина се чувствам много добре, предразположена, готино ми е. И нали, аз си го търся, не се вика, но просто не съм свръхсексуална. Имам приятелки, които много тормозят приятелите си, даже не могат да им смогнат. Така че да. Мисля, че даже съм доволна от моето си. Защото е време сега. То... Вие от колко време сте заедно? Повече от година вече. Ага. Да. Значи трябва да го... Ще го тероризираш повече. Е, това е... Той води нещата. Той води, много нали? Добър, да. Много добър, значи, ето, значи, то не е проблема в твоя телевизор, видиш ли? Да, да. Проблема да. Е някъде бил преди това. Явно. Нещо имало... Пак, не че проблема е бил в партньора, а според мен е наистина до съвместимост. Това е. Трябва... А вие двамата, защо не влезете някои реалити така? Да, питали се ни. Има любовни предавания, има разни такива вече. Сериал? Да. Да не прекалим само. Не, сега почва да гледам Big Brother, това, онова, нещо, няма три пъти. Аз съм била в Ергена, доста добре си изкарах там, цял месец. В къщата на инфуенсерите пак цял месец и даже победих първи сезон на Ергена, първи сезон на къщата на инфуенсерите. Аз съм участвала с Смени жената дори, в Семейни войни, къде ли не, да трябва ти кажа, вече че... Вече писна. Живала съм си по реалити. Да, то... Даже едно време, не знам дали си спомнеш, Мекс имаше предаване Insta Queen и Top Queen след това. О, то беше много отдавна това. Да, дори и там съм участвала. Лили. Пак беше, айде Insta Queen беше, събирахме се и снимахме, правихме ни момичета инфлуенсърки, нали? Ние им помагахме, но Top Queen си пак си живяхме в една къща, борехме се там. Тоест, не ти е приоритет. Огромен опит имам просто вече да. От реалитита и то наистина може би така. Ако трябва някъде някакви фенове, не знам кой са ни. Ами, така ги наръчи, фенове. Ако ще влизам някъде, в музикално не мога вече, защото те в музикални предавания влизат, нали, чисто нови таланти. Абсурд, нали, мен като ме видят, ще кажат те, нали, абсурд. Не е равностойно. И само Big Brother остава. VIP Brother. Да, реално. Да, има после други ще започват, но... За някакви готварски аз не мога, не съм никакъв специалист по готвенето. Не му ли готвиш? Но? Той ми готви и ходим по заведения, защото сме инфлуенсъри и ни се полага, как да кажа, така срещу стори. Судори. Да. Той е, можем сега. И аз и той можем. Нищо, може да направите Русалки 2. Да. Да. Русалки 2, мисля, че добре ще ви се отрази. Да. Ефче, ти ми изглеждаш много щастлива и доволна от живота, което това е страхотно. Аз много се радвам, както идват такива гости, добре заредени и положителни. Давам, че твоите дай ми малко. То и аз винаги съм положителна, аз никога не съм отрицателна. Да. Ви кажа, сами сме приятелки повече от 10 години. Да, толкова? Така, да. Толкова, да. Много давно те познавам. Да. Наистина много давно беше. Бях колкото теб. Сега. И само само хубави неща сме правили по фестивали, по концерти, да. Събития. Много сме си помагали през годините и тя на мен ясна нея на така да, взаимно. Но това е много важно. Много е важно и да няма зло, да. Защото те нашите среди е много злобно да. Всичко. Да. Особено в последните години забелязвам някаква страшна конкуренция, всеки е конкуренция на другия. Всеки иска да му вземе нещата, хляба. Да, да. Много е страшно станало, поне моите впечатления са такива. Такива са, аз гледам просто да не общувам с такива да, хора. Да, не като казано преди, дело. Така беше много по-лежерно, хората бяха по-чил. Сега... Да, не знам, това се казва, че все едно наистина има много стари дълбоковите, но наистина е така, не, за 10 години са се променили много нещата. Много се е променило всичко, да.
Факт е, че едни събития как преминаваха преди 10 години, да. Как преминават сега. Нищо общо. Ти обаче си фанала хубав тренд в социалните мрежи, който става все по-модерен. Да, и хубаво, че нали, не останах нали, някъде просто да се запилея по шоу-бизнеса, защото доста нали, певиците, които бяхме, нали, когато аз така изгряваше моята звезда, бяхме аз, Гери Никол, Дара и Тита. И доколкото знам, не знам какво стана. Всъщност, да, Тита, Гери, те преминаха към поп-фолка, ама не знам дали правя тази музика. А ти защо не премина към поп-фолк? Абсурд. Моето сърце просто не е там. Не мога. Трябва да ми идва отвътре. И знам, че Дара концертира сега, нали, прави концерт, има някакви участия, но пак знам, че е много слаб шоу бизнес. В смисъл, къде можеш да ги видиш тези певици? Така, да. От време на време на някое общинско мероприятие или в някой клуб, не знам. Почти няма. Затова се радвам, че вляза в новата вълна. Те имат продуценти и те решават, може би. Да. Абе, просто не е лесно. Не е лесно, това искам да кажа. Че в смисъл е трудно и за певиците, които са били на върха, да се поддържа това нещо. По-скоро от върха се пада и за мен най-ценно е, ако можеш да седиш в златната среда. И се някой да ми каже, ама аз теб никога не съм те чувал. Идеално, ти си нов фен, ето сега чуваш за мен. Перфектно. Аз много позитивно приемам неща. Да, така. Да. Някой така, никога не съм те виждал, никога не съм чувал. Да, супер, ето. Аз по-хубаво. Да. Абсолютно. Плюс едно. Ох, ами аз имам няколко близ въпроса към теб. Трябва да ми договаряш едното или другото. Добре. Барби или Круела де Вил? Е, Барби е това просто. Винаги доброто ще спаси света, розовото. Розово или червено? Розово. Защото си с двете днес. Да, по принцип червеното е страстта, но да, розовото е по-нежно, но не мога, това е душата ми. Не мога да избягам от нея. Късо или дълго? Леле, дълго кафе. Добре. Нали, Георги? Да. Еротичен сън или порно? Сега ще ви споделя нещо. Да им споделя ли бепти? Да. Моя приятел има почти всяка нощ еротичен сън с мен. Да. Не знам как става това. А защо не го реализираш? Ние го реализираме и сутрин и вечер и аз не разбирам какво сега... Или той по време на сън се буди рязко и... Много доволен всеки. Значи той сънува. Той сънува. Не, аз не съм имала никога. Нямам представа какво е това чувство. А порно гледате ли заедно? А, веднъж мисля, че ми пусна. Иначе аз не, разбира се. Това не е по мой тил. Да, не е по твоята част. Вкус. Между другото, слушайте новата ми песен Вкус. Да. Добре, сега ще ми дадеш клипа, да го пуснем. Ако мен нямаш, значи нямаш вкус, вкус. Тя е пълен минус. Така, Папи Ханс или Криско? Криско. Успешна певица или любяща съпруга? Успешна певица съм го постигнала и то си ми остава завинаги в моята кариера и в моето сърце, така че предстои да съм една любяща съпруга. Блондинка или брюнетка? Айде! Била съм обаче и блондинка, обаче съм брюнетка по рождение, така че... Уху! Оксадур! Преградка!